Здравейте, аз съм Христо Костадинов и в днешното видео ще ви говоря за далтонизма. Днес ще ви говоря за какво е далтонизъм, какви са видовете далтонизъм и как се получават. Какво е далтонизъм? Виждането на цветове в светлинния спектър е сложен процес, който започва с това очите ви да различават основните цветове – червено, синьо и зелено. Светлината навлиза в окото ви през роговицата и преминава през лещата и стъкловидното тяло до чувствителните към цвета клетки, така наречените конуси. Тези конуси се намират в задната част на окото в ретината. Химическите вещества в тези конуси различават цветовете и изпращат тази информация чрез оптичен нерв към мозъка ви. Ако зрението ви е нормално, можете да различавате различните цветове, но ако вашите конуси нямат един или повече светлочувствителни химикали, можете да виждате само два от основните цветове. Видове далтонизъм. Делтераномалия. Делтераномалията е най-често срещаната форма на цветна слепота. Около 4,63% от мъжете страдат от нея и в много от случаите дори не осъзнават този факт. Делтераномалията е вид далтонизъм, при който човек не може да разграничи различните нюанси на червено и зелено. Пациенти с делтераномалия могат да разграничават различни нюанси на кафяво, жълто и синьо. Протанопия. При протанопията зрителната система възприема непълноценно червеното и зеленото. Тоест тези два цвета изглеждат избледнели, докато сините и жълтите нюанси остават почти непроменени. От протанопията страдат около 8% от мъжете и 0,5% от жените. Тританопия. Тританопията е много рядка форма на цветна слепота. Хората, страдащи от тританопия, виждат света само в зеленикаво-розови тонове. Пълна цветна слепота. Само 0,3% от населението на Земята страда от пълна цветна слепота, но тя все пак съществува. Това са няколко снимки, за да се види разликата в някои видове далтонизъм. Как се получава? Далтонизмът обикновено се наследява, като мъжете са по-склонни да се раждат с лошо цветно зрение. При жените процента на това заболяване е изключително нисък. Далтонизмът засяга приблизително 1 на 12 мъже, около 8% от цялото население, и 1 на 200 жени, около 0,5% от цялото население. В България това означава, че има приблизително 310 000 души с далтонизъм, повечето от които са мъже, около 290 000 души. Освен по наследствен път, някои заболявания на очите и някои лекарства също могат да причинят далтонизъм. Хаштаг бонус. Можем ли да виждаме цветове, ако имаме далтонизъм? В днешно време има очила, които помагат на далтонистите да виждат цветове, но за жалост те не работят за всички. Това беше от видеото, надявам се ви е харесало. Ако ви е харесало, моля ударете лайк бутона и се абонирайте за канала. И не забравяйте, в описанието на клипа има тест, за да си проверите знанията.